население на Москва, средилище и градище, разположено в западните Родопи, до село Долно Дряново, община Гърмен и древния български календар. Благодаря. Днес вие сте първите, с които ще споделя едно много вълнуващо откритие, проведено от 2011 година, правя изследвания в светилище Калища, разположено в западните Родопи. Отдавна знаем за съществуването на древния български календар, дори той е признат от ЮНЕСКО като най-точния в света, но до сега никой не е открил и света от него. Тук съм за да ви докажа и покажа, че той съществува и се намира на някъде по света, а в България, в светилище Градище, разположено в югозападните Родопи. Онези мистични Родопи, които всички знаем, крият много тайни. Там намерих поредната тайна. Мисля, че до сега няма доказателство за съществуването на по-стар календар в света и това може да се окаже ценно откритие не само за нас в България, но и в света. На вашето внимание е този древен български календар. Забележете, тук има черти, така и така. На пръв поглед той представлява една скала, която никой няма да забележи, всеки би е подминал. Обаче аз като астролог не можах да я подмина, защото забелязах нещо много интересно върху нея и още няколко знака около нея, които ме впечатлиха. За тях по-нататък ще ви покажа. Искам да ви кажа, че календара представлява нещо, което ни докосва до мислите и до разума на нашите предци. Защото чрез него разбираме как те са виждали небето, звездите, как са измервали времето. И ако сега си представите, например, че трябва да си дадете календар без писмени знаци, който да устои на времето и на практика да бъде вече такъв календар, който да ви показва деня, месеца, годината, включително и ерата, в която е създаден, какво бихте направили? Веднага си представяме един календар от стената с 3 месеца по 4, с съботи и недели в червено, но нашето мислене не може да бъде такова, каквото е било на предците ни. Древният жрец си е представил изгрева на Слънцето и звездите, които са се виждали в нощното небе преди този изгрев. Той, например, е знаел, че Слънцето сутрин, когато излезе и проследи изгревите в рамките на цяла една година, той е знаел, че Слънцето от точка А до точка Б ще се придвижи в продължение на половин години, след това ще се върне отново в точка А. Това е така нареченият тропически зодиак, съществува и сидерален, това е разделението на Слънцето към небето и звездите и зодиакалните знаци и движението по еклиптиката на практика. Придвижването по хоризонта, може би малко от вас са ставали сутрин да проследяват изгревите на Слънцето в продължение на една година, за да забележат, че Слънцето прави едно движение по тропическия по хоризонта, наречен тропически зодиак. Това движение обаче било изключително важно, то отмерва времето от лятно слънцестоене до зимно слънцестоене и древният жрец, слагайки 2 черти на кръст, е отбелязвал къде се намира точно в средата на пролетното и на есенното равноденствие. Пролетното и есенното равноденствие са били много важни за отбелязване, защото по тях древният жрец е давал сигнал за селитба, когато настъпва есенното равноденствие е давал знак за обиране на реколтата и на практика това са били жизненно важни процеси за оцеляване на нашия род. Освен това, зимно слънцестоене денят започва да нараства, нощта се стъсява. Това е било повод за празник, защото в древността се е смятало, че силите на злото владеят нощта, а силите на доброто владеят деня.
И когато деня започне да нараства, е повод за празнуване. Ето тук ще видите как съм проследила календара, на календара всичките слънчеви стоянки в продължение на, за съжаление, година и половина. Трябваше време да наблюдавам изгревите. Това е лятното слънцестояние. Виждате слънцето, което изгрява на отсрещната планина, но чертата е леко закривена. Това се случва, защото слънцето пълзи по хоризонта отсреща зад планината, без да е изгряло. И чак когато достигне тази точка изгрява, бях поразена, че древният жрец е направил точно такава черта. Задръжкаща наличност. Ето съответно пролетното равноденствие и есенното равноденствие, които са наречени равноденствия, защото изравняват деня с нощта, но освен това те се намират точно по средата между двете слънцестояния. Това е точката на зимното слънцестояние. Беше ми най-трудно, отнеми 2 години да чакам възможност поради лоши атмосферни условия да наблюдавам зимно слънцестояние. И ето как върху календара жреца е издълбал другата черта, която е тук също се вижда. Но ето равноденствие също е това. Нещото, което му удивило също така е, че календар е триизмерен. Освен отгоре, тук виждате снимкът, нарочно съм е сложила нея, тук наблюдавам изгревите, слънчевите стоянки отгоре на календара от неговата повърхност. Когато слезнем отдолу, той виждате, той е висок, се забелязват още едни прорези в календара, които сочат, тук съм ви показала зимното слънцестояние, тук е равноденствията са тук, а забелязвате ли изгрева на слънцето на лятно слънцестояние. Значи, според мен древният жрец тук е знаел откъде изгрява слънцето на кота 0. И ни го е показал съвършено, може да видите на следващата снимка. Вижте колко интересно изглежда календар и неговата повърхност, като точно тук е изтока, т.е. в точния изток изгрява слънцето на равноденствията от кота 0. Защото ако гледаме отгоре календара, изгрева на слънцето, вижте къде се е придвижил. Т.е. слънцето започва да изгрява и прави една такава траектория при изгрева си от дъга. Това мисля, че не е маловажно, но изключително интересно. Защо древните жреци са посочени къде е точния изток и така ни дават някакви сведения за това, че знаят откъде е, въпреки че там е високо, откъде е кота 0. Следващо. Моето внимание ето това е нещото, което грабна моето внимание, когато стъпих върху календара. Веднага разбрах, че е календар, но съзвездията, които видях издълбани в едната част на календара, приковаха вниманието ми като астролог. Просто няма астролог, който да ме грабна вниманието някакви съзвездия. Тези съзвездия открих, че са Персей, Андромеда, част от Пеганс виждаме, като една от звездите е изключително дълбока и подчертана. Това нямаше как да не забележа, защото знам, че по този начин древните могат да показват ерата, в която са живяли. Неподвижната звезда, която са виждали непосредствено преди изгрева на Слънцето, е показвала ерата, в която живеят. Въпросът обаче, тук основният въпрос е на коя слънчева стоянка е виждал това? През кой сезон е виждал неподвижната звезда да изгрява? И тук, за мое голямо удивление, жрецът е оставил един знак за нас, просто смъртните, които след векове може да прогледаме и да видим
този календар невероятен. Оставил е знак, в който показва изгрева на зимно слънцестояние. Това е Слънцето, тази точка, а тук е портала на календара. На практика този знак става изцяло повърхността на календара, който е разположен в лявото знак. Ако го хваляме така и го преместим и го наложим върху календара, ще видим точно, че Слънцето, освен че сочи зимното слънцестояние, но той излиза в портала на календара. На една от снимките по-нататък ще ви покажа какъв е портала на календара. Изключително интересно. Тоест, жрецът се е погрижил ние да наблюдаваме, да видим апарат с зимно слънцестояние, кога е изгрявал, т.е. кога е бил видим в нощното небе преди изгрева на Слънцето. Това не е толкова лесно. Не можем да се върнем така лесно. Целта съм използвала една астрологична програма, която показва една от най-точните изгревите на неподвижните звезди във времето на зимно слънцестояние. Тук е посочен, наречен тропическия зодиак, е наречен тропик. Така, на нулата в Козирога, когато влезе Слънцето, това е зимно слънцестояние. И когато отбележим Алфарат, ще видим, че годината е 5714 преди Христа, а за последен път Алфарат е бил виден на зимно слънцестояние през 5457 година. Или тази звездна карта ни дава ерата и период 257 години, в които Алфарат е бил виден преди изгрева на Слънцето на зимно слънцестояние. Но какво е удивлението ми по-нататък? Когато посетих зимното слънцестояние, защото разбрах, че е изключително важно, аз забелязах нещо интересно. Ето го портал, за който говорим на снимката на знака. Порталът на календара е този. Слънцето на зимно слънцестояние изгрява, тук ще видите после следващи снимки, а между портала и изгрева на Слънцето има една каменна фигура, забелязвате ли? С една глава насам. Тази фигура се е снимала от друг ракурс и вижте така много наподобява на куч. Това е тялото на кучето. Тук насам е календара от тази фигура. Но самия факт, че има разположено куче между портала на календара и изгрева на зимно слънцестояние, ме накара една смела идея ми дойде и ме накара да си помисля дали древният жрец ни е показал годината, в която е създал този календар. И много смело реших да приложа китайския календар, въпреки че той е въведен 2637 години преди Христа, но има сведения, че е бил заимствал от съседни племена. Нали така? А календара, годините, които съм получила за съществуването и създаването на този календар, са поне 3000 години преди това. Удивително, нали? Съответно, извадих годините в период от 257 години, извадих всичките години на кучето и получих 22 години от тях. Тук съм подчертала 5506 и 5650. Ще ви кажа защо. Да, това е красота. Моето възнаграждение за труда и усилията да видя на зимно слънцестояние как изглежда кучето. Вижте каква красива стилизирана фигура. Много ми харесва. Не знам на вас как ви се струва, но кучето е уникално. Това е зимното слънцестояние и лъчите на Слънцето, които влизат в портала на календара. Ето е чертата, отбелязвам от жреца на зимно слънцестояние. След което преминаваме към следващия знак на жреца. Жрецът е показал, че в деня на зимното слънцестояние луната, която е издълбана тук, се е намирала в знака Телец. Приложила съм ви един древен арабски манускрипт, за да видите как са очертавали древен, защото преди 2000 години най-малко.
За да видите какво понятие са имали за зодиака и как са изглеждали според древните и фигурите на небето, зодиакалните знаци по-точно. Ето вижте колко много наподобяват всичките звезди на главата на телеца, но освен това в двата рога на телеца, зодиакалният знак телец завършва с две звезди отгоре, се намира една трета, която ме удиви. Тя даже е по-дълбока, вижте, че е по-черничка. Тази трета звезда успя да ме наведе на мисълта, че е възможно да има планета, която е била в съвпад с Луната по време на зимно слънцестояние. Ето ви звездното небе по време на зимно слънцестояние през 5506 година. Не знам дали виждате добре, но тук между двата рога на телеца се намира Марс. Луната малко по-нагоре дава програмата, от това зависи от часа, тя е доста бързо движеща, да е била по-надолу. Освен това ви показвам съзвездието, помните звездната карта, как ви бях очертала. Това са Персей, Андромеда и Алфаракс на върха на Андромеда, който на календара беше най-дълбок, т.е. дава ни знак, че това е ерата. И с това смятам, че окончателно успях да фиксирам годината 5506, защото в другата година между рога на телеца нямаше никаква планета. Другото нещо удивително е, че тук съм ви представила розетата от близка. Знаете, беше тълкувал розетата като планетите отвънка и на всяка планета съответства ден от седмицата. Това до ден днешен се спазва в календара. Мандей е на Луната, знаете, Съндей на Слънцето, неделя. На календара обаче очертанията поразително наподобяват на знака на Тангра или на рода Тулудан, най-много владетели на България. Освен това, има пред светилището съвсем отделно планетите, тук забелязвате слънчевите лъчи, плюс планетите, предполагам, че това е Луната отделена, не знам. Но мога само да гадая, но според мен древният жрец е изобразил 7-те дена. Може би един е бил почивен. Съдиме по днешно време как ние си почиваме, защо не и тъй. Така че аз мисля, че древният жрец искал да остави символ и знак на седмицата. Според мен тук е бил създаден и тук жреца е наблюдавал ето го жреца, искате да видите. Това е една голяма каменна фигура, може би някои от вас са посещавали светилището тук. Има ли такива? Не, сега имам снимка. Чудесно. И не знаете за календар, нали? Не. Аз бях преди От 2011 година работя върху него. Това, което е забележително, това е твореца на създателя на календара. Забележителното е, че календара е много близко до този до българския календар, древния български календар, и аз смятам, че това е мястото на създаването. Освен това, на светилището има още изградени от него монументи в каменни фигури, които също представляват календар, една от тях. За тях може да прочетете в книжката ми "Тайната на светилището", която съм предоставила тук отпред. Освен това, бих искала да кажа, че за мен това беше едно вълнуващо приключение, докато изследвах календара, и мисля, че трябва да си направим извода колко сериозна мисъл са имали нашите предци и какво е било тяхното мислене, какъв е бил техния дух и култура. Те са знали твърде много, за разлика от нас, които сме се откъснали от природата, от заобикалящата ни природа, и когато посещаваме такива места, не можем да разпознаем знаците, оставени в парците ни. Благодаря за вниманието.